Добре дошли в Genius Flame, най-доброто виртуално училище. Тук ще намерите нашите авторски детски приказки, които учат децата на важни житейски уроци. Нека да чуем една от тях. Приятно слушане! Как Мечо стана отново весел и щастлив? Беше един обикновен горски ден, като всеки друг, но и много специален, единствен и неповторим, точно като всеки друг. Слънцето тъкмо се показваше на небосклона, а започнаха да се събуждат птичките и пчеличките. Цветенцата сънено отвориха очички и започнаха да се протягат. Веселото жужене на бръмбърчетата се чуваше някъде в далечината. Цялата гора започваше да се подготвя за новия ден. Там, навътре в гората, в една топла, уютна халупа, живееше Мечо. Мечо не обичаше да става рано, затова още спеше. Една пчеличка се беше промъкнала в халупата му още вчера, когато той донесе голяма пита мед от братовчет си Мандунчо, горския медар. Тази сутрин пчеличката се беше събудила първа и започна да кръжи наоколо, за да намери изход да се прибере в къщи. Както си спеше сладко-сладко, Мечо започна да се върти и да маха с ръце, за да я пробъди. Тя обаче продължаваше да кръжи и жужи около него. Мечо се зави през глава, надявайки се пчелата да го остави на мира. Но, уви, накрая се разсъни, стана и отвори прозореца, за да може тя да излезе. Тя отлетя радостно навън, готова за новия работен ден, който предстоеше. А Мечо, все още сънен, реши да закуси от вкусната пита на Медунчо. Мечо обичаше да яде сладко. И сутрин, и обед, и вечер. Можеше по цял ден само с това да се храни. И, въпреки че горският заболекар Кълвача му беше казал да не прекалява със сладкото, Мечо не можеше да се спре. И точно защото се хранеше само със сладко, го заболя онзи зъб, за който доктор Кълвач каза, че има кариес и сложи пломба. А въпреки това, Мечо хич не можеше да се откаже от сладкото. И колкото и да го предупреждаваха всички, той продължаваше да яде огромни пити с мед и ставаше все по-тромав и по-тромав. А вече дори не му се тичаше с приятели на горската полянка, защото всичко му тежеше. Започна да не излиза навън и все повече и повече му се струваше, че всичко е скучно и тъжно. Така беше и днес. Мечо се запъти към хола, седна на дивана и пусна телевизора. След това залапа бързо от вкусната пита, без да се замисли. А после си поигра на новата си електронна игра, която Чичо Тони му подари наскоро. Така от известно време насам минаваха дните на Мечо. Той по цял ден гледаше детски и играеше игри. И колкото и да го викаха приятелите му, изобщо не му се излизаше. Нищо не му се виждаше вече интересно. Не можеше да се зарадва дори на цветята в градината, които толкова много обичаше. Преди бях толкова жизнен и весел, мислеше си Мечо. Сега не ми се става сутрин. Постоянно ми се плаче и съм тъжен. Дори с приятелите си не искам да излизам. Какво ли ми става? И изведнъж Мечо осъзна, че нещо с него не беше наред. Може би имаше проблем? Трябва да потърся помощ, помисли си Мечо. Някой, който да знае какво ми е. Ще се посъветвам с доктор Бухъл. Доктор Бухъл е много умен и разбира от душевни работи. Той трябва да знае какво ми е и да ми даде съвет как да се справя. Мечо бързо се облече и се запъти към кабинета на доктор Бухъл. Приятелите на Мечо, Лили, Фифи, Бобо и Симо, не го бяха виждали от дни. Той не идваше вече на полянката до големия стар бор, където всички се събираха да си играят. Днес отново имаха среща, но Мечо не се появи. Тогава всички решиха да отидат до хралупата на Мечо, за да видят какво става с него. Ето, че на път към къщичката на Мечо те го срещнаха. Какво става, Мечо? Извикаха те в един глас и се втурнаха към него. Много ми е тъжно, приятели. Постоянно ми се плаче. Не знам какво става с мен. А вече не ми е забавно. И на нищо не мога да се зарадвам. Да попитаме доктор Бухъл. Той знае всичко, каза калинката Лили. Вчера чух, че помогнал на катеричката Беатрис, защото много се оплашила от бурята онази вечер. А видях Беатрис
Чувстваше се много по-добре след разговора с него. Точно към доктор Бухъл съм се запътил, приятели. Хайде с мен, да видим какво ще ми каже. И всички дружно тръгнаха към кабинета на доктор Бухъл. Доктор Бухъл беше горският психолог. Всички в гората ходеха при него, за да споделят това, което ги тревожи. Защото, когато споделиш проблемите си, ти олеква, казваше доктор Бухъл. Той беше изключително спокоен и много мил. Носеше големи очила и имаше красива усмивка. Ето, че и нашите приятели пристигнаха в кабинета на доктор Бухъл. Мечо разказа за това как се чувства от няколко дни, а доктор Бухъл внимателно го изслуша. Стана ясно нещо много важно. Оказа се, че Мечо изобщо не спортува. По цял ден гледа детски, играе на компютъра и яде само сладко. Ето защо доктор Бухъл му назначи много спорт, да излиза навън с приятели и голямо количество плодове и зеленчуци. На Мечо не му беше никак лесно, защото не знаеше как ще се откаже от меда, филмчетата и игрите на таблета. Но беше длъжен да опита. Все пак здравето, радостта и веселието бяха по-важни от всичко останало. Само след няколко дни Мечо отново беше щастлив и тичаше с приятелите си навън. Радваше се на цветята в градината и започна да яде повече плодове и зеленчуци. А даже вече му се струваха много по-вкусни от преди. Така Мечо и приятелите му научиха важен урок. Храненето и спортът са много важни за здравето, а с телевизията и компютрите не бива да се прекалява. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и го споделете с приятели, за да зарадваме още повече деца. Може да изтеглите приложението Genius Flame от Apple App Store или Google Play Store. Линк ще намерите долу в описанието. Благодарим ви, че сте с нас. И до скоро! С нова вълшебна приказка.